се справим с излишните килограми натрупани в извънредното положение. Останете просто с нас. Заслужава си да гледате. До след малко от мен. Роден е в София през 1971 година. По майчина линия е потомък на писателя Йордан Йовков, а дядо му по бащина линия е сред основателите на оперетата в България и депутат от Демократическата партия преди 9 септември. Започва да се занимава със спорт още в ранната си детска възраст. След завършването на средното си образование и отбиване на военна служба е приет едновременно в два университета. Избира икономическия със специалност маркетинг и мениджмънт, където придобива магистърска степен. Завършва и Академия за спорт и хранителни науки в Калифорния. Изпълнителен директор е на много от популярните марки за фитнес, услуги и храни. След дипломирането си става фитнес треньор, като същевременно помага и в семейния бизнес на баща си. Преди години сменя София с морската ни столица Варна. Продуцент, водещ и основател е на редица телевизионни шоу-програми и автор на специализирани страници в печатните медии. Организатор на състезания, консултант по здравословно хранене. Представяме ви Кирил Вълчев, по-известен като Киро Скалата. Здравей, Киро, и добре дошъл. Здравейте, уважаеми зрители. За мен е удоволствие отново да съм наживо в реалния живот и да ви разкажа интересни неща. Христос Воскресе, 40 дена се поздравява, за тези, които не знаете. Как се сети? Малко хора се сещат след толкова много дни от Воскресението да... Аз съм вярващ човек. Това ми е основното нещо. Също с вярата в вечния дух, който ние имаме, който командва тия тела и материалния свят, е нещо, което ме води. И понеже знам, че сме временно тук, всеки ден се сещам за подаръците, които получаваме от Господ, защото и здравето, и момента, и тези секунди пак са ни подарени. Много добро напомняне за всички хора, които понякога сме склонни да взимаме здравето, живота за даденост. Това е голяма грешка, защото реално, наистина, това са ни подаръци, и живота, и здравето, и всяка една секунда. Материализма, който разрушава в последните векове човека, го кара да прави множество грешки, затова живеем в един дисбалансиран свят. Ако се водихме от тая истина, всеки един щеше да помага и да подарява на другия, защото и на него му е подарено всичко. И всеки си мисли, че с неговите огромни възможности, познания и усилия е постигнал нещо. Да, но всички тия възможности, познания, генетични предразположености, било то сила, красота, разум, са ти пак подарък. И ти всички тия плодове, които можеш да натрупаш с тази сила, красота, разум и умения повече от останалите, си длъжен да споделяш с другите безплатно дори. Задължително е безплатно. Защо? Защото безплатно си получил всичко. И тази система на разплащане кара хората да се отделят един от друг, да се дистанцират един от друг. И всъщност да ценят вещите, да употребяват хората. Това голямо разделение ни унищожава. И в един момент ти почваш да слугуваш на предметите, които са мъртви в края на краищата. Те нямат душа, ти цял ден занимаваш някаква дръглива кола, която е от метал, някакви дрехи, които са мъртви, а хората до тебе, дори и близките си, децата ти говорим, и родителите си, човек забравя, докато гони тия щуроти. Материалните. Цели, да, в края на краища всички трябва да помнат смъртта. Тя всеки ден трябва да знаете, че живота ни е подарен и със сигурност ще напуснем тия тела. Така че така, като си мислиме за смъртта, повечето хора, оле, не ми говори. Напротив, мислете си и се радвайте, защото ако си мислиш, че всичко ти се дава и си длъжен да получиш милиони, всеки иска да има самолети, въртолети, някаква алчност ги разбива, те нямат време се зарадват на момента. Аз сега сутрин станах, Господ ми е дал още един ден, знам, че ще дойда при тебе. Зарадвах се, видях ти съобщението и така с усмивка карам. Подаръци всеки ден. Киро, заговорихме за смъртта, но да се върнем към живота. Направи ми много силно впечатление така в първите ти изречения. Ти каза, върнах се отново в живота, в предаването на живо. Да, ние се върнахме в живота. Извънредното положение е неочаквано за всеки един от нас и голямо изпитание за всеки един от нас. Ти как го прекара?
Сега, психологически, за мен лично нямаше никакъв проблем, но душата ми се бунтуваше през цялото време срещу отнемането на свободата. Значи, първо, лъжата, че има само изолация. Сам да се изолираш означава сам да се изолираш. Това е с изолация на сила, с глоби, с терор върху населението, не е само изолация. Това са внушения, лъжи, които непрекъснато се хвърлят. След това, страхът и паниката, който се нагнетява в душите, това е едно от най-страшните заболявания на човека. Значи, скъпи зрители, приятели, помнете, когато бяхме малки деца, колко лесно живеехме. И всеки един страх ни програмира да се самоунищожиме. За тези, които не знаят, че го обясня научно, навсякъде го разказвам напоследък. В нашето тяло ние имаме личен лекар, който работи 365 дена в годината от нашето раждане до нашата смърт. Този лекар, още като се родиме, ни се предава чрез имунната система, която майката е имала, и разбира се в гените на бащите ни. Имаме около 6 до 10 милиарда трилиона клетки, но имаме около 100 трилиона паразити, вируси и бактерии с раждането си у нас. Те всичките искат да ни изядат и живеят на наш гръб. Още като новородени. Още в началото. Ги имаме тези паразити. През цялото време те живеят с нас. След това набавяме нови, но ние имаме такъв лекар. Много по-силен от всички лекари, които искат да им плащаш и да бъдеш вечен пациент, вечен клиент, да чакаш на опашки и да те мародерстват за какво ли не. А с този личен лекар човечеството съществува от Адам и Ева до днес. Живява в пещери, в Северния полюс, в джунглите, в какви ли не ужасни условия, в които съвременният човек толкова изнежен, трудно ще преживее. И нашата имунна система, центърът и управлението се намира между сърцето и гръдната кост. Когато ти стане лошо, тук страха, знаеш как те завладява. Слънчевия сплит. Да, и този орган се казва тимус. Тимусът, когато го се шашне човек, всичко ти се отразява. Тук и казваш, заболяваме сърцето, лошо, нали знаеш как също. И като ти е хубаво също тук, така ти, да, ти става така пеперуди и така нататък. Значи, когато има пеперуди и усмивка и весело, тук ти става свободно на душата. Всъщност тогава твоите лекари, които са не само лекари, имаш полицаи, имаш тайни агенти, които събират информация, имаш военни, имаш всичко това, което хората плащат някой друг да го прави, е в тебе. Те наблюдават цялата ситуация, но когато ти със своята дух, защото духът е много по-силен от материята, тези повечето хора са, материализма така е завзел човека, че си мисли, че като имаш предмети и ходиш и купуваш разни неща, ще остане защитен. Душата управлява всичко и емоцията. Ако сте забравили приятели, спомнете си какво бяхте като деца, после като ви хване заболяването чичковизъм, ставате чичковци и лелки и започвате да се програмирате и да устарявате по този начин. Децата всъщност са много весели. Дори като се скарат помежду си, след няколко минути сякаш нищо не е било, здрави, продължават да играят. И здрави, виждала си как падат децата, как стават, се оправят, минават през какви ли не. Направили сме съвършени от Господ. Обаче този страх и това, тези лоши емоции могат да ни програмират и наистина се разболееме. Този тим му събира информация, изпраща информацията. Имаме в далака цяла армия и склад на войници, които непрекъснато работят. Отделно апандисита там съдържат, повечето хора го махат, но това е грешка, съдържат други имунни клетки. През цялото време, през цялата ни имунна система си правят събрания по време на лимфните ни възли и казват какъв враг идва. Веднага изпращат във фабриката за производство на наши войници информация и ние подготвяме тези антигени или тези антитела, за които всички днес чуваме. Така наречени имунитет. Да, да, и тялото си изработва само и хиляди години караме, бе, човек. Това са смешни неща да плашиш човека, че ще умре от някакъв грип или от някаква болест или такова нещо. Първо, наистина може да се разболее от точно тази насилствена изолация, защото ти губиш най-важния лекар. Лекар слънцето. Слънцето ти синтезира витамин D-то. През кожата минават слънчевите лъчи. Едно е, че се зарежда с сила и енергия. Второ, че хормоните ти изгачат нагоре. Това означава, че всички тези малки жизнено частици те засилват. И не на последно място, ходенето на плажа, морската вода, убива всички бактерии. Когато ходиш бос, правиш свръзка с земята и с пясъка и цялата ти електрическа система, която всъщност те движи и влиза в баланс. Виждаш децата колко са енергични, повечето дори не искат да ядат, тичат като луди. После матрицата ти казва, че трябва да ядеш сутрин, обед, вечер, 5 пъти на ден. Тая храна само те уморява, през нея влизат не само много калории, но и бактерии и всякакви щуроти, които ти натоварат организма. Реално ти си една биоелектрическа система, която се движи от ток. И ако ти си подложен непрекъснато
на неестествен живот, не си свързан с земята, която те балансира с природата, с растенията, с слънцето, ти изгаряш. А ние в големите градове... сме най-зле. Да. Значи ние в големите градове сме най-зле. Аз съм израснал в града, за съжаление нямам село. Но и през годините, когато хората си ходяха на село, аз се виждах сред тия бетони тук. Но винаги, когато съм... И затова имам огромно усещане към природата, защото тя ми дава страшна сила, тъй тя ми е като допинг. И планината, и морето, и въздуха. И както един такъв сух, заразбив градски човек, като отида там, веднага усещам свободата и силата, много хора не го оценяват, защото са живяли сред природата, много хора са живяли в селата, идват в града. Тези хора от селата имат много повече енергия от останалите. Така бил селенин, нали, обидно много пъти го използва това нещо, но това той има повече енергия и успява в повечето неща от градския човек. Градският човек е унищожен, той няма електричество в себе си. Няма енергия, няма сила, той е разбит. Както знаем, в градовете се развиват най-големите пороци. Наркомания, алкохолизъм, проституция, всичко е тук и тия хора ги разрушават това нещо. Отделно електромагнитните влияния. Един обикновен контакт ти фърля 50 херца през цялото време магнитно поле. Той ти стои до главата, ти зарежда телефона, компютъра, това ти действа през цялото време. И като твоите добавим бежичния интернет. Бежичния интернет те разбива през цялото време. Сега очакваме още по-ужасна система 5G, която е като печка. Значи всеки един от вас може да... Ако има микроволна печка, аз нямам. Ако я отвори и махне отстрани, ще видите центъра, където се произвеждат микроволните, в една стомаена кутия. Като го махнеш този център, отдалече го включете и си слагаш телефона на половин метър. Телефона се взриви. Толкова са опасни тези вълни. Вредни ли са? Вредни, не само смъртоносни. Това е оръжие. Микроволново оръжие. То се използва. Аз съм бях в воен, понеже социализъм, всички бяхме в армията. Бях в противовъздушните сили и в специално поделение, което занимаваше с комуникации, ловехме ракетите и предавахме информация. Имаше такива локатори, които ги пуснеш направо, космите ти падаха. Повечето се знае, че всички военни, които работят там, са стерилни. Тоест, това води до импотенция. И затова бягахме и се криехме под земята, докато ги пуснат тия машини и ни унищожават. Това се знае. Във всеки един, който се занимава, е бил в армията и малко като се позамислиш, ще седи за тия работи. Тимо, ти изглеждаш чудесно, но ти се грижиш ежедневно за твоята фигура, тренираш редовно, внимаваш с какво се храниш. На хората, на които това име е трудно постижимо, особено по 8 часа, прекарвайки време пред компютъра, и сега тези, които са понатрупали излишни килограми през извънредното положение, какво би ги посъветвал? Бързите диети, знаем, те имат йо-йо ефект, не са вариант. Какво тогава? Сега ще върна малко нещата, за да знаят всички зрители. Аз съм почитател в социализма, понеже бяхме затворена система, бях почитател на американската култура, успях да стигна до там, да я освоя и да я практикувам дълго време. Американската култура и въобще западната култура обаче възпитава в потребление. Тоест, ти отиваш да тренираш и те учат да тренираш всеки ден. Те те карат да ядеш да имаш плочки 6 пъти на ден, да купуваш непрекъснато продукти и да използваш услуги. Аз самия бях и търговец и на хранителни добавки, и фитнес зали, и цялата тая култура я прокарвах. Тя ангажира много времето на човека. Значи първо, и в един момент влизаш в един затвор. Значи това е един затвор, в който ти трябва да мислиш по цял ден с тези глупави системи, да ядеш по 100 пъти на ден, да ходиш до фитнес залата и така нататък. Ще кажа на уважаемите зрители, че това не е задължително, даже напротив, а това те заробва и те разбива. Това дори робство, някои добавки са вредни. Ами не, добавките са храни концентрирани, които нямат вреден ефект, но допинга и хормоналните препарати, които се използват от професионални спортисти, за съжаление днес се използват от всеки, аматьори. Те са опасни, защото това са лекарства за болни хора. Добавките са концентрирани храни на прах, те улесняват нещата, но искам да кажа, че не е необходимо първо, уважаеми зрители, да ходите да тренирате всеки ден във фитнеса. Това е... Дори може да бъде вредно. Така, точно така. Особено аз съм на 50 години, последните години въобще, от последните 10 години тренирам не повече от 2-3 пъти седмично. Аз съм ял онова дърво с тренирането всеки ден и по 2 пъти на ден. В една определена възраст ставите сухожилията не могат да се възстановяват, защото те са 90% по-малко кръвоснабдени. И ако, примерно, някой треньор ти каже, идвай всеки ден на тренировки, той за него е добре, защото взима някакви пари. Залът ти взима също пари. Купуваш хапчета, продукти, взимат пари. Отиваш, купуваш храни, ядеш 7 пъти на ден също. Всичко бизнес. Това е един бизнес. Край на края ще ти си губиш по 8-10 часа да бачкаш и не ти стигат парите за всички тия глупости.
Значи няма такова нещо. Първо, най-важното е трябва да се върнем към естествения начин на живот, както ни е създал Господ Адам и Ева. Естественият начин на живот е да ядеш, когато ти си гладен. За съжаление, този режим на хранене сутрин, обед, вечер, следобед, закуска, това са ти приучаваш тялото да отделя ензими и да те карат да гладуваш. Това е един хормон, който се казва гренелин. Той се отделя, защото си правиш такъв навик. Реално аз ям, за себе си искам да кажа, не за всички. Последните години практикувам много често, по 3-4 месеца, когато искам само да поддържам тялото си да е в добра форма, един път на ден, на 24 часа. Преди това съм ял по 7 пъти на ден едно време. А когато искам да имам мускулатура вече и гона по-високи спортни резултати, ям 3 пъти на ден и разчитам на хранителните добавки, защото храната ми отнема много време за усвояване. Тя стои 3 часа в стомаха, след това 5-6 часа и повече в червата. Всичките кръвта отива там, цялото се взема с това нещо, ти си уморен. Затова много хора им се доспива. И се доспива, да. Точно така. И затова края на деня, като си свършиш всички активности, едно време хората на село са събирали край масата само вечер. Цялото семейство хапа и това е. След това работят, естествения живот на полето, са се изхранвали с това, че са произвеждали храната и си правили къщи и така нататък. Но храната им е била много по-различна от тази, която ние консумираме. Разбира се, защото последните години ГМО-то е нещо. Вижте колко просто. Всичко, което създава човека, е вредно. Значи човекът не може да създадеш нищо по-съвършено от Бога. Единственото нещо, което може да създадем съвършено, това е децата. Ние създаваме живот, защото ние сме направени по Божия образ и подобие и може да бъдем творци. Най-големото ми творение са децата и, разбира се, и изкуствата. Може да твориме музика, да правим картини. Разбира се, и музиката и картините при определени вибрации и картини може да са вредни и за психиката, и за това е нашия избор. Тук, но да се върнем на храненето. Така, затова, скъпи зрители и приятели, първо се връщаме към естествения начин на живот и нагласваме психологията си да бъдем деца. Децата винаги си играят. Свободата на децата, на първо място е психиката. Ако ти останеш психологически като дете, трябва да се преборате с тези фалшиви матрични мисления. Освободете се от всякакви правила. Тези правила от сутрин до вечер те ти потискат тялото и започваш да ставаш чичка. Потискат ви се хормоните. Искам да кажа нещо просто за хормоните. Най-важният хормон в тялото е тестостерона. Мъжкият полов хормон. Той се отделя, знаят всички, той има ефект върху вторичните полови белези и отделно има ефект върху мускулатурата, защото синтезира белтъците, казват анаболен ефект. Анаболен значи изграждат. Той те прави мъж, вие жените имате и женски и мъжки хормони. Да, вашите се отделят от надбъбречната жлеза, ние имаме тести за тази работа. Искам да кажа за мъжете. Само една стойка е така, като застане човек свободно, веднага му се повишава нивото на тестостерон с 5-10%. Ако застане така и се смачка, почва да се страхува. Той сам потиска хормона тестостерон. Така че живейте свободно. А за жените важи ли това сега, правило? Жените сте по-предпазени. Жените сте по-предпазени. От това Господ ви е направил по-устойчив на всякакви психологически атаки. Ние сме много по-финни. Ние физически сме много по-силни, но много по-силно се влияем от психологическите проблеми. И при вас това няма да ви даде такова голямо отражение, защото вие сте направени да бъдете майки и трябва да пазите плода във вас. И примерно, имунната ви система е много силна, нервната ви система. Вие ревете, обаче нищо не ви става. Мъжът мълчи, минава за тъгла, получава удар и умира. Всичко му се натрупва вътре. Инфаркти жените рядко получават, всички го знаеме. Така че при жените е малко по-различно, но трябва да се водят към естествените неща. Всичко трябва да е елементарно и естествено. Свобода на първо място, без правила. Нали, има 10 правила от Господ. Това са всичко останали правила, измислени от човека, са вредни. Някой ги създава, за да изкарва пари от тях, а друг заради власт, за да ви мачка и да ви унищожава. Така че свободно го давайте, така хормоните ви ще се дигнат и само докато стоиш, почваш да изгаряш повече мазнини и да си по-жизнен и по-мускулест, без да тренираш. Едно дете какво му трябва? Знаеш. След това, вода. Водата е основната храна за тялото, защото ние сме около 75-80% мозъка е вода. Водата е електрическо. Това не беше грешка. Така на изразяването. Водата е храната на организма. Така. Защо? Ще ти кажа защо. Кажи. Освен че слънцето, нали, приема енергията през нея, от него през кожата, водата е нещо, което
ни доставя електричество. Какво значи електричество? Всички са чували за ПХ. Това са модерни чужоязични думи. ПХ. Високо ПХ на организма. Да, ПХ означава potent hydrogen на английски или свободни електронни иони. Значи хидроксилната група на водорода в нас, когато всички знаем за водородното гориво, са чували. Значи от водата има такова гориво, което го крият, разбира се, за да мога купуваме въглища и нефт. И определени хора са парите в тях. Вие сте такава машина, която се движи от това нещо. Водата, България, все още Господ ни е подарил страхотна вода, която е с високо pH, айде на английски. Колкото повече пиеме вода, толкова по-лесно ние променяме електричество в себе си, изкарваме положително заредените частици, които обикновено ги натрупваме от храната, от прашния въздух, тези положително заредени частици, всички знаят, това са токсични материали, тежки метали и така нататък. Хората им казват антиоксиданти. Сега това е модерно от последните 30 години. Антиоксиданта най-ефтиния антиоксидант е водата, уважаеми зрители. България все още има безплатни чешми минерални, могат да си налеят. Казвам ефтини методи на хората. Има и по-скъпи. Има машини. Ли риск да прекалим с водата? Аз лично за себе си съм правил експерименти в продължение на години. Средно пия по 3 литра вода. От 5 до 9 литра съм стигал на ден. Зависимост от целите, защото когато гониш по-високи спортни резултати, нещата са различни. Вода не мога да прекалите. Но основно, когато не важно, тренираш за вода, скъпи зрители, нагладно е пийте винаги преди храна. Най-вече най-голямото количество сутрин. Колко време преди храна? Ами 15-20-30 минути е добре. Първо тя ще мине много по-лесно. Ако смесите храната с водата и пиете вода след храна, се размесват стомашните сокове, по този начин става по-бавно храносмиването, става по-тежко, стои храната в часовен ред и намалявате трудоспособността си. Пийте вода преди всяко хранене по 1-2 чаши и сутрин нагладно, колкото ви е възможно. Вкарвам второ и много евтино средство за тази работа. Значи водата повишава метаболизма. Ставате по-жизнени, хормоналната система се балансира, електричеството във вас се балансира. Почти безплатен съвет. Има системи, нали, и машини, които правят вода с високо pH. Аз имам такава машина, правя експерименти с нея, но тя е скъпа. Има машини от 3 до 5 хиляди лева. Японците се ги измисли, защото вътре има платина. Тя през цялото време ти произвежда специална вода, но... А ако замразяваме водата, полезно ли е? Така, много хубаво. Това е. Руски учени, още в социализма бях чел, че са правили такива експерименти. Да, точно това е един от най-добрите методи, защото водата е единственото нещо, което има три агрегатни състояния. Течно, твърдо и газообразно. Последните години учените откриха, че има плазмено състояние на водата и нито едно друго вещество в природата Господ не е създал с такива качества. Тоест всички имат по две състояния. Водата има уникално свойство, като се замрази, да се стесни, да се разшири. Знаете, чупат се радиаторите на колите, пътищата, канатък, всички други се стесняват. Водата има уникално средство да има памет и да става силно алкална, както говорим за ПХ-то, когато променят от течно в твърдо, от газообразно отново в течно. Т.е. преминавайки от едно агрегатно състояние в друго, тя се пречиства и повишава pH-то си. Най-хубавата вода, за която сме чували от приказките и тя не е фалшива, е живата вода, която се намира на горе в планините, където водата директно пада и тези и падащите води от водопадите и реките е страхотна тази вода. В Байкал е най-чиста вода, за тези, които знаят езерото, 50% от чиста вода е там. Така, Киро, че неусетно минава времето. Минава времето, но водата е най-бърз и ефтин метод, уважаеми зрители. Второ, бързо и лесно, са билките. Пак Господ ги е дал. Няма кой да ги патентова и затова не ги рекламират. Те са много ефтини, защото всеки може да си ги набере безплатно или може да си ги купи ефтино. Всяка една билка, освен че има вещества, които са антибиотични, тъй като билките се бият хиляди години същите патогени и бактерии като нас. Едно, че дига имунната система, едно, че прочиства, повишават метаболизма. Препоръчвам сутрин... Под формата на чай? Да, под формата на чай. Може да си ги правите като за парка. Има десетки видове, има от българските билки, има сега и модерни чайове, които съдържат вещество подобно кофеино, подобни и адреналитично действие. Т.е. повишават метаболизма, повишават концентрацията. Аз пия такива билки, затова съм много активен. Правете си чай, сега черен, зелен или всякакъв чай сутрин също е страхотна формула. Кафето не е толкова добро нещо, защото кафето е силно киселино и намалява pH-то. То повишава енергията чрез кофеина, но за една чаша кафе си напред, че трябва да изпиете 40 чаши вода, за да неутрализирате ефекта от кафето. Значи вода, билки, хранене.
Има ли храни, които трябва задължително завинаги да изключим? Така, да, ти не харесваш сега правилата, но все пак. Ето го правилото. Значи, каквото Господ е създал яще, каквото човек е създал, не го яще. Най-просто и най-елементарно. Кое е най-вредното нещо, което е създал човек? Взима захарната тръстика, мели я, прави я и ти дава захар. Захарта е отрова номер едно. От нея храните не вас, а всички бактерии, гъбички, патогени се хранят с това. Те стават по-силни от вас. Но мед? Мед може. Мед може. Мед може, защото пчелите са го направили. Значи човека не го е барал. Освен това, захарта е наркотик, към който се пристрастява. Никога не давайте на децата си този наркотик. Той е 88% по-пристрастяем от кокаина. Ако трябваше дойда специално да ви дам изследване по този въпрос. Много любопитно. Захарта, правен експеримент с мишки, който доказва това нещо. Но навсякъде го казвам. Бягайте от захарта. Верно, психологически се надрусвате. Намерете си начин да се друсвате. Играйте си с приятели на карти, на шах и ритете футбол, любов, правете това. Си е вътрешен наркотик всичко това нещо. Плодовете, бананите, да, захар от природата. Не, говоря за удоволствието, което получавате. Те търсят удоволствие. Хората, защото са нещастни. Стоиш цял ден на бачка, не седиш пред компютъра, откачаш. Намерете си по-такива здравословни наркотици, защото захарта е убийствена. На всичкото отгоре затластява страхотно. Веднага след 20 минути започва се превръща бързо това в сланина. Освен това си унищожаваш инсулина, който се отделя, за да те предпази от тази захар, защото умираш. Защо си режат краката на хората, които са болни от диабет и ръцете? Защото захарта стига до там, тя отрова, почва да ти гние тялото и го... Представете си какво страшно нещо. А ти имаш инсулин, който те го спира това нещо. Не на захарта, друго. Така, не на захарта. Значи всички тия човешки работи, които са пълни с захар, бягайте от тях. Мазнините, които са обработени при тежка температура, високо, също трябва да се изключат. Те се променят структурно и не могат да бъдат усвоени от организма. Пържено панирано. Силни, хидрогенирани, всякакви такива щуроти. Храна, която стои дълго време пакетирана с седмици, с месеци, знаете, че в нея има нещо, което ще ви разбие. Оттам вече естествено движение. Сега аз съм голям фен на мускулите, на професионалните спортове, на красотата, но нито всеки трябва да има големи мускули, нито трябва да е професионалист. Всеки един нормален човек трябва да се движи, защото Господ ни създава едно време да ходим и си хванеме животно, да изкопаем на нивата и да правим любов. Изберете си от тези движения. Ако каквото и да е движение, 15-20 минути на ден упражнение. Тежките физически натоварвания могат да разбият имунната система и не са за всеки. Постепенно, уважаеми зрители, вие искате след 20 дена да сте на плажа в перфектна форма. Ако искате да сваляте 20 кг, може да се подложите на тежки физически натоварвания и голяма стриктна диета, но внимавайте, защото може да се изтощите, ако това не сте е сигурни. Да. Ами някои го преодоляват. Организма много бързо се настройва. Въпросът е колко може да се настроиш. Един 20 годишен младеж може да се настрои 30 по-трудно, 50 още по-трудно. Затова внимавайте, уважаеми зрители. С храната бих препоръчал да пробвате ядене един път на ден. Защо? Първо, почиват си всички хормони в тялото. Значи, когато пиеме чай през деня, примерно кафе, без захар и вода и всичко останало, стимулираме метаболизма, чистиме. През цялото време тялото яде старите ни клетки и премахва всички генетични мутации, които сме натрупали. Тъй като ние имаме информация, която натрупваме от живота, който водиме, това се казва епигенетика, а другата гени са ни дадени от баща и майка. И ние може да си променим гените на база на грешките, които трупваме през годините. А като огладнеем? Глада изяжда всичко. Значи огладняването. Да не си предизвикаме язва, гастрит. Няма да се предизвика язва, пийте вода и много лесно става намаляването на това. Ако пробвайте го вече, има хора, които имат проблеми с кръвната захар и при гладуването 24 часа на ден, може да им се завие свят един пад на кръвната захар. Хора, които имат натоварвания физически, може да не успеят. Но те, където стоят пред компютрите, с лекота могат да го направят това нещо. Имате достатъчно подкозни мазнини, които се използват за енергия. Мазнината, уважаеми зрители, 1 грам мазнина дава 9 калории, а 1 грам протеин или въглехидрат дава 4 калории. Тоест тя е два пъти по-калорийна. 1 килограм мазнина са 9000 калории. Това може да карате с тази мазнина 3-4 дена, 5, докато я свалите. Така че едно ядене на ден. Има ли значение по кое време? По принцип, метаболизма, както Господ ни създал, вечерът си почива тялото и ако ядеме много късно, то не може да използва цялата тая енергия. Но ако се яде вечер, нека да има храна, която съдържа повече целулоза и протеин, защото и мазнина. Мазнината бавно се усвоява и не се натрупва. Но ако полезна има много, мазнина. Да, но ако има много въглехидрати, не могат да бъдат използвани веднага и може да се натрупа като мазнина. Протеина пък възстановява мускулите, имунната система, косата, кожата, така че протеиновите храни са добре. Освен храненето един път на ден, аз препоръчвам
Ако някой иска да направи, да пробва и един път седмично пълен глад, нали? Пълен глад означава само вода и чай. Да, да. Това е хубаво нещо, защото през тия часове, които ти не се храниш, всички хормони си почиват, всички жлези си почиват, всичко се обновява и се връща в детството. Защото всяко едно хранене стимулира хиляди процеси. Още докато си лапна една малка храничка, в под езика се отделят ензими и хормони, които пращат информация в мозъка и започват едни бушуващи реакции. И в един момент, колкото по-често стимулираш тия реакции, толкова по-резистентен ставаш. Всички знаят думата резистентен. Ако взимаш антибиотик, тялото свиква и ти действа. И тялото не му действа ти неща. Така че глада е подмладяващо нещо. А за хората, които имат, да кажем, диабет тип 2 или пък стомашни проблеми, могат ли да опитат с 2 до 3 пъти хранене на ден? Разбира се, аз не казвам, че всеки трябва да гладува. Това е за клинично здрави хора. Значи, трябва да пробват. Хората с диабет 2 по принцип са го получили точно това. Честа стимулация на отделяне на инсулин. И по този начин рецепторите, които стимулират, се отварят клетките, са станали резистентни и затова те отделят непрекъснато инсулин. И не може да влезат хранителните вещества, да влезат в клетката. Тези рецептори са затворени. Тоест, често хранене го препоръчват на много хора, които имат диабет тип 2, но аз лично се правя експерименти с мои приятели, които са на около 50 години, имали с този проблем с метод на по-малко хранене. И спорта също много помага за проблемите с диабета. Не стигайте до инсулин. Движението да го има. Защото всеки трети човек в Америка, в западните култури, вече ние отиваме към те американски статистики, е болен от диабет. И всеки трети е болен от рак. Всички тия неща са болести на цивилизацията, болести на душата от първо място и болести на храните, които взимаме и обработени си, създадени от човека. Нищо не мога да направим добро. Така че давах много прости неща. Вече за хранителни добавки, ако искаме да говорим, трябва да се дават някакви пари за тях. Нали? Не всеки може да си го позволи. Не всеки може да ги позволи, но Киро, са добри. Знам, че можеш да ни кажеш още много полезни неща, но за съжаление отлично знаеш времето телевизионното. То никога не стига, особено когато госта е интересен. Пак. Ще дойде пак. Ще дойдеш пак. Така, последни, финални думи към нашите зрители. Какво искаш да им кажеш днешния ден? Ами, скъпи зрители, приятели, неприятели, тези, които гледат, тези, които ще ни видят, на всички искам да пожелая да бъдете усмихнати, да бъдете като децата, да дишате свободно и да не се страхувате от нищо, защото всичките тези страхове, които някой иска да ви създаде, разрушават самите вас. Свобода, любов на първо място, това е най-голямото лекарство за всички болести и освобождава от всичко. Любов и физическа, и душевна. На първо място душевната обаче. Много ти благодаря, Киро. Благодаря аз. Уважаеми зрители, именно в преследване на материални цели в едни трудни времена, в които живеем, дали понякога всеки от нас се чувства сякаш